Искам да ви разкажа за метаболитната програма MetaPro на компания LR Health and Beauty. Това е немска компания с 40 годишна история, чийто екип от немски лекари създават така наречената програма MetaPro. Каква е идеята? Идеята е, че ако добре балансираме метаболизма, т.е. обмяната на веществата в нашия организъм, това е една предпоставка за регенерация, за стимулиране на собствените сили на самолечение. Немските лекари разработват тази програма и за профилактика, и за хора с вече установени здравословни проблеми. Знаем, че е важно какво получава тялото ни от храната, какво достига всъщност до клетките и как след това токсините, отпадните продукти се изхвърлят от нашия организъм. Ето защо немските лекари наблягат на трите стълба на здравето. Червата, черния дроб и клетъчния метаболизъм, защото точно в тези три структури на нашия организъм се случва обмяната на веществата. И ако успеем това да балансираме, тези три стълба на здравето да балансираме, значи мисия здраве е възможна. Представям ви продуктите от програмата. Започвам с най-разпознаваемия продукт на компанията. Това е Алоe Vera гел за пиене. Този специално е с добавена коприва за здравето на сърцето и на кръвоносните съдове. Най-характерното за Алоe Vera 90% гел Алоe Vera. Ето го. Какво е най-характерно? Стимулира метаболизма. Междуклетъчното пространство прочиства от токсини, шлаки. По този начин клетката вече може да се храни с веществата, които са предназначени за нея. Те достигат до нея. Съдържа около 200 полезни хранителни вещества. Много е приятно на вкус. Аминокиселини, протеини, витамини, минерали. Казах ви, този продукт е за здравето на сърцето и кръвоносните съдове. В Германия към терапията на онкоболните, било то лъчелечение, химиотерапия, таргетна терапия, задължително добавят този продукт съпътстващо към тези терапии на пациента. Така че не случайно точно алоето с коприва е препоръчително в този случай. За месеца за профилактика са необходими 3 бутилки. Ето, тези 3 бутилки са включени в пакета MetaPro. Продължавам с следващия продукт. Хайде да се върнем на червата, защото там първоначално се случва обмяната на веществата. И за доброто здраве на червата е нужен, това е трипълбиотика на компанията, казва се Pro 12, защото има 12 полезни щама бактерии. Какво е характерно? Това е най-добрият пробиотик, който аз някога съм пила. Защо? Двойно капсулиран. Какво имам предвид? Освен външната капсулка на продукта, всяка вътре микрочастичка също е капсулирана, за да може бактериите да достигнат невредими до червата, тънките и дебелите, след като преминат агресивната киселинна среда в стомаха, да не бъдат унищожени. Идеята е, това е патентована технология. Пребиотик, 12 щама бактерии и постбиотик. Най-доброто. По този начин помагаме и стимулираме, балансираме червата. Следващия продукт, това е втория продукт от метаболитната програма. Следва коластрата. Коластрата също е от продуктите с най-високо качество. Институт Фрезениус е сертификационен институт немски с над 140 годишна история, което дава печат и сертификат само на продукта най-добър на пазара. Какво имам предвид? От всички възможни коластри, само тази има сертификат. Говориме, те проследяват процеса от суровината до опаковката. Другия продукт на компанията е алоето за пиене, което вече ви представих. То също има този сертификат. Най-доброто алое на пазара изобщо е алоето на LR. Така, връщам се на коластрата. Какво е коластрата? Това е първото мляко на бозайниците, както знаем. В случай това е кравешка коластра, добита в първите 20 часа. Това е една готова имунна система. Още един помощник на червата. Значи продължаваме с чревния метаболизъм. Още един помощник на червата. Има много широко спектърни антитела, които подкрепят имунитета.
съдържа фактори на растежа, витамини, минерали, аминокиселини. Изключително добър помощник е при инфекции, грипни, простудни заболявания, разни хронични болки, т.е. потиска възпалителните процеси в организма, артрити, автоимунни заболявания. Предлага се в течна форма, но в случая този на капсули е включен в програмата MetaPro. Ето продукта на капсули. Така, коластрата. Продължаваме с продукта за черния дроб, който компанията препоръчва. Това е гъбата рейши. Гъбата рейши е гъбата на дълголетието, открита особено ценна в миналото за японските императори, гъба адаптоген, култивирана в днешни дни. Съдържа много витамин С, предпазва организма от оксидативен стрес, регулира нивата на холестерол, допринася за регулиране на кръвното налягане, намалява признаците на отпадналост и отмор. Но гъбата също има клинични проучвания, че подпомага активността на имунните Т клетки, лимфоцитите, и по този начин стимулират имунния отговор и възпрепятстват размножаването и растежа на определени туморни клетки. В високи дози тази гъба би помогнала много за хора, които се борят с онкологични заболявания или които искат превенция. Силен помощник на черния дроб. Балсамче за черния дроб. Това е четвъртия продукт от метаболитната програма. Така, и последно искам да ви представя Пробаланс. Гъбата рейши е на капсули. Ето е гъбата рейши. Какво представлява? Пробаланс. Пробаланса е продукта минерали, микроелементи, който всъщност регулира алкално-киселинния баланс в организма. Знаем, че е добре да живеем в една алкална среда в целия организъм, защото би трябвало нашето pH да е около 7. Но обичайно начина ни на хранене и живота, който водим, и менюто ни имат по-скоро киселинен ефект върху тялото, а това знаем е идеалната среда за патогени, вируси, бактерии, ракови клетки. Тоест в една киселинна среда много по-добре си живеят патогените и раковите клетки. Какво съдържа този продукт? Съдържа калий, калций, магнезий, мед, хром и молибден. Ежедневният прием на този продукт осигурява алкализирането на организма. Ето ги какво представляват в комплект. Това са продуктите от метаболитната програма. Комплексното решение за нашето здраве са тези 5 продукта, които екип от немски лекари разработват, предлагат ги като пакетна програма MetaPro за рестартиране на организма, за силна подкрепа на червата, на черния дроб, на клетките. Идеален вариант за справяне и за подсилване на организма, особено при борба с онкологични заболявания.